в институциите се грижат за децата. Децата без родители до един момент, до 18 годишна възраст, да кажем, държавата се грижи за тях. Имат дом, имат къде да живеят, учат. Брънката, която обаче се къса, е момента, в който те излизат оттам. Когато тези деца, вече младежи, излязат от институциите, те са на никъде, те са по-зле от това да излезеш от затвора. Нямат нито дом, нито знаят как да осъществят мечтите си. Нищо. Аз го приех като знак това нещо, че се запознах малко преди това. На морето се запознах с нея. Просто тя като ми разказа и си казах, ето това, защото човек не може да помогне навсякъде, трябва да се разкъса, но не може. Трябва да усети кое е неговата кауза и просто помолих всички, които поканих и помолих ги просто това, което биха дали за подарък, да го дадем за пристан. Много хора ще искат да помогнат, защото това са нашите деца. И можах тогава да се запозная с тези деца, на които те в момента помагат. Аз мога да им преподавам как да пишат песни. Можеш един курс да им направя. Абсолютно, това е идеята. Много хора да им помагаме да се научат. Преживяване, които могат да ги вкарат вместо в нещо друго, да ги вкарат в изкуство. Да. Абсолютно.